отиваме към Руми Попова, защото започва 76-тия поход по пътя на Ботевата слава, по стъпките на Христо Ботев и славната мучета от Козлодуй до връх Околчица. И тази година се включват хора от цялата страна. Преди малко повече от час, с тържествена церемония по традиция, походниците бяха изпратени от центъра на Враца към Козлодуйския бряг, на който е акостирал кораба Радецки. Кое кара хората всяка година по това време в дъжд и пек да вървят по 120-километровото трасе? Отговорът ще научим сега от Румяна Попова и нейните събеседници. Руми, здравей! Здравей! Докато слушах прогнозата за времето, си мислех, че тези атмосферни условия и имат и нямат значение по време на Ботеви дни, защото походниците, които тази година само записаните, забележете, са 1420, ще минат това трасе, без значение дали вали, дали духа, дали е горещо. Какво кара хората да правят това? Това е един въпрос, който съм си задавала аз самата много често. Филип Филипов е учител, но сега ще го видите в друг вид. Той винаги се лича на тези, през тези дни като Ботев. Вие изнасяте първите беседи, първите лекции на децата. Защо го правите? Не омръзна ли толкова дълго време да го правите? Това никога не омръзва. Става въпрос за Ботев и за България. Какво им казвате? Че те са поколенията, които ще изнесат всички наши и скърби, и радости, и мечти, и съмнения на своите плещи. И по някой път, колкото и да ги упрекваме, че са по-различно поколение от нас, по-бурни, по-непослушни, картинково поколение и така нататък, аз, който съм близо до тях, откривам само едно, че това е утрешна България и на 100% съм сигурен, че тези красиви български деца, безкрайно умни и талантливи, носят именно съвременна България завинаги. Галя, ние с вас се срещнахме току-що. Вие поднесохте светя на паметника на Ботев импулсивно, без да се ангажира с никаква институция, организация. Защо го правите? Заради усещането за родова принадлежност, за това, заради историята, която вярвам, че всеки от нас носи в себе си, тя е могъща и вярвам, че всеки от нас ще предаде на поколенията след себе си, защото тя носи много послания за живота ни напред. Радваме се да бъдем част от тази история, радваме се да бъдем част от този своеобразен празник, който се превръща Враца по време на Ботевите дни. В чест на Ботев. В чест на Ботев. Радосвета Крумова, вие сте кореняк врачанка. Цял живот съпътствате тези празници. Какво усещането? Аз виждам много вълнение в очите ви. Да, наистина е така. Аз още от най-ранна детска възраст, обикновено всички врачани водят децата си тук на площад Христо Ботев и няма врачанско дете, което да не знае кой е Христо Ботев и къде е неговия паметник. От малко повече от 20 години и моят професионален път е свързан с Ботеви дни. Вие самата кога за пръв път се докоснахте до славата на Ботев? Не мога да кажа, защото още от дете Ботев, тогава Ботеви дни за мен не са били нищо. За мен беше 1 юни и зарята, и паметника на Ботев, и многото хора, и преклонението, и цветята. Всъщност това е първото ми усещане от детските ми години. Не мога да кажа на колко години съм била, но пак казвам, от най-ранна детска възраст съм свързана като всяка една врачанка с Христо Ботев. Ходили ли сте на похода? За съжаление не съм ходила на похода, защото участвах в един тогава пионерски хор, в който ние имахме винаги участие по време на Ботеви дни, така че моята почет е отдадена по друг начин. Вие, Гали, ходихте ли? Не съм, но планирам за най-скоро време да го направя. Защото хората ни разказват изумителни неща за Ботевия поход, за атмосферата, за това как наистина българският дух не е онзи ура патриотизъм, за който вече напоследък много често се говори, а е истински. Идва отвътре. Така ли е, Филип Филипов? Абсолютно. И на фона на това, което гледаме, че се случва с климата, който ни вали, то ще ни изсуши. Но, като погледнем в последно време, спорта, там са само млади хора, млади българи. На най-тежкия машкарски спорт, штангите, в борбата, само медали, сребърни, златни, момичетата ни, по гимнастика. Носим ботевския дух, това ли? Да, искам да кажа само нещо. Като гледам как е тръгнал светът с всичките си ценности стремглаво надолу, ако случайно се случи, дай Боже да не е така, нещо... Само секунда, докато ние говорим, аз ще помоля оператора да покаже поредната група млади хора, които отиват към паметника на Ботев. Е, как ще коментирате това, господин Филипов? Ами това са
именно децата, за които говорих. Нашите съвсем млади поколения. И ако ни спрат утре химна, аз мисля, че ако света се потопи, ще остане само България и тези, които ще допяват българския химн. Химна на Република България. Вие вкъщи говорите ли си за патриотизъм, Галя? Говорим си за патриотизъм, макар че е още много малък моя син, но, както каза и Радосвета, децата от най-малки познават паметника на Ботев, площада на Ботев, познават това усещане за празник. Радосвета Крумова, някога не сте успели да отидете на похода. Сега бихте ли? Аз съм ходила на някои от местата, но не съм ходила по самия Ботев път. Искам и се да кажа още нещо, че Ботевия път от Козлодуй до Околчица отдавна не е вече само географско понятие. Така, нека да завършим точно с това. Ботевият път не е само географско понятие. Ми държим връзка, разбира се, с теб, за да проследим и през следващите дни как ще протече походът към връх Околчица. Благодаря ти за това включване.